Dum ba-dum dum dum ba-dum dum dum ba-dum dum ba-dum dum dum. Гогичино, днес нека учим за малините по забавен начин. От градината до кухнята, сладки и ярки, ще изследваме плодовете и ще хапнем пак. Гоги казва, хайде тръгваме да вървим към малиновите храсти, където слънцето грее. Берете ги свежи, сочни и сладки, малините са вкусна награда за всички. Беремите, яще и създавайте малини от градината за Бога чест. От храста до купата, каква чудесна гледка, малините са сладки, чисто удоволствие. Гледай как блестят, малините озряват, толкова ярки и красиви. Ще ги берем внимателно една по една. Гледай тези плодове, почти сме готови вече. Беремите, яще и създавайте малини от градината за Бога чест. От храста до купата, каква чудесна гледка, малините са сладки, чисто удоволствие. Ги показва да ги измием добре. Чистите малините, лесно е да се види, че но бъди внимателен, измий ги ярки. Сега са готови да се ядат или за леко ястие. Беремите, яще и създавайте малини от градината за Бога чест. От храста до купата, каква чудесна гледка, малините са сладки, чисто удоволствие. Гоги казва да направим смути кремообразно, с пресни малини ще е толкова мечтателно. Чино излей и млякото добави меда, смеси всичко заедно, сладко и вкусно. Берете, мийте, яще и създавайте малини от градината за Бога чест. От храста до купата, каква чудесна гледка, малините са сладки, чисто удоволствие. Берете, мийте, яще и създавайте малини от градината за Бога чест. От храста до купата, каква чудесна гледка, малините са сладки, чисто удоволствие. Конфитюра е сладък, а смутито е освежаващо, истинско лакомство. Да го намажем на тост, да отпием напитката, малините са вкусни, нали? Мийте, яще и създавайте малини от градината за Бога чест. От храста до купата, каква чудесна гледка, малините са сладки, чисто удоволствие. Конфитюра е сладък, а смутито е освежаващо, истинско лакомство. Да го намажем на тост, да отпием напитката, малините са вкусни, нали?